Добър вечер с новините на днешния 30 декември. Аз съм Илана Ангелова, ето как започваме. Вандали вилняха в Добричко училище. БСП – звод за недоверие заради кризата в Перник. Истинско сметище пред жилищен блок в Казанлък. В пика на отоплителния сезон отново русенци се вълнуват от темата за чистия въздух. А кметът Пенчо Милков предлага да се създаде комисия, която да изготвя мерки, с които да се справя града с замърсяването и да предоставя информация на гражданите. Вижте още. След проверки, през последните седмици се установи, че основен замърсител на въздуха е битовото отопление. Провел съм и срещи в Министерството. Имаме обещание за нова техника, която ще проследим да бъде изпълнено, защото Русе има елементи от националната система за мониторинг на въздуха. Тя е национална система. И когато ние имаме проблем, не е правилно в Русе да се пращат от другаде уреди, машини, които могат да установяват още по-точно. Аз исках ние да имаме такива. Кметът иска да направи темата обществено достъпна. Предложенията са да бъдат изслушани експерти от контролните органи, както и представители на промишлените предприятия, на неправителствените организации и на държавните органи, имащи отношение по опазване чистотата на въздуха. Аз си давам абсолютна сметка за какво става дума. Аз съм правил така. Така че като говоря с някого ми е ясно за какво става. Какво могат да направят гражданите? Да подават сигнали? И дори съм наясно, че те се самоорганизират и в интернет има такива за сигнали, снимат, подават, при нас идват такива сигнали, ние пращаме хора на съответните адреси и се установява същото. А хората в Русе са по-скоро скептични, че една работна група ще намери решение на проблема, с който се борим от 30 години. Аз живея тук в центъра, ето в този блок. Въздух е ужасен. Хубаво е кмета да вземе мерки, той знае предприятията, които са замърсители. Кмета добави, че ще се предприемат мерки и улиците ще се мият редовно, за да се понижи запрашването. А до тогава русенци очакват да излязат от класацията на най-замърсените градове в България. Законът е един и същ за всички. Това е позицията на МВР по случая с изтеклото видео на шофьорка в Русе. На кадрите се вижда как тя налага с шамари мъж. Очевидци разказват, че агресивната жена е сякла пътя на младия мъж, след което е последвала гонка, която завършва на кръстовището на Пантеона. Там се разиграва и сцената. По непотвърдена информация, мъжът е бил с жена си и детето си, които са станали свидетели на грозната гледка. Фактът, че нападателката е от популярно семейство, породи притеснение, че нарушението й ще се размине. Началникът на МВР в Русе Теодор Атанасов увери, че се преглеждат всички материали по случая и ще бъдат предадени на прокуратурата. А вандали вилняха в Добричко училище по време на празниците. В природо-математическата гимназия Иван Вазов тече ремонт за над 2 милиона лева, а изпълнителите открили забити в стените столове. Това обаче не били единствените поражения, вижте. В момента единствените посетители на природо-математическата гимназия в Добрич са работниците. Те бързат да завършат ремонта на училището и за това са на обекта и през празничните дни. Когато са дошли, са видели първия ден единия стол и втората заран другите два стола, забити в изолацията. След което, като влизат вътре да чистят и да боядисват, виждат и другите неща, които са направени. В различни стаи са счупени закачалки, увредена е ламперия, с боя е мазано по радиатори. Училището има СОТ, но само в административната част. Видеонаблюдението пък е свалено, докато трае ремонта. По прозорците и вратите не личи да са насилвани и е загадка как е проникнато в сградата. Било е светло, включено е цялото осветление на гимназията. Вътре също с сензори се включва осветлението, така че е имало осветление. И са го извършили по това време, вечер, когато е имало и осветление. Проблема не е в самата щета, която е нанесена. Проблема е в съзнанието, в начина на мислене на тези, които са извършителите. С
Според директорът Галин Канев, посегателства в училището не се случват често. Затова и няма подозрения, кои може да са вандалите. Искрено се надявам да не са ученици. Полицията е сигнализирана и е извършен оглед. И към политическите теми. БСП внасят вот за недоверие срещу правителството. Причината – провал в политиката по околната среда и водите. Лидерът на левицата Корнелия Нинова заяви, че вината за кризата в Перник и замърсения въздух в страната е изцяло на сегашния кабинет. Безводието в Перник продължава, в града е обявено бедствено положение, а хората са вече отчаяни. В тази връзка лидерът на БСП Корнелия Нинова обясни, че прехвърлянето на отговорността към кметовете, ВИК, дружествата и общински съветници е жалък опит за спасение на правителството и лично на премиера. Дишаме рак и пием отрова. След 10 годишно управление посегнаха и на такива човешки ежедневни неща, като въздуха и водата ни. Твой министър да каже, даваме 32 милиона лева и ще осигурим вода през 2016 и след 4 години да няма вода и да не се знае къде са отишли парите, е политика на корупция. Министърът на околната среда и водите Нено Димов пък контрира Нинова, като припомни, че по време на управлението на червените, оперативна програма околна среда бе спряна, а всички средства, които трябваше да бъдат използвани в сектор ВИК, бяха замразени. Единственият областен град, който не успя да защити тогава проекта си, при кмет на Българската социалистическа партия, беше Перник. Така че, когато госпожа Корнелия Нинова говори за Перник, нека да е наясно, че именно нейният кмет не успя да вкара града си в първият цикъл на проекти за ВИК. Според министъра, това, което Нинова прави, е продължение на една политика, чрез фалшиви новини да се насажда страх. Вотът ще бъде внесен в първите работни дни на парламента. Руският газ за България ще идва през Турция от до година. Това каза министърът на енергетиката Теменушка Петкова. Така и доставните цени ще намалеят с близо 5% на годишна база. Договорите за пренос към Гърция и Северна Македония остават в сила, подчерта Владимир Малинов, изпълнителен директор на Булгартрансгаз ЕАД. Към настоящият момент се работи на трасе от приблизително 150 км, което трасе е разделено на 3 участъка. Към настоящият момент са доставени 17 539 броя тръби, или това са тръбите за 215 км от трасето. И в момента се работи на трасето. Тези договори са действащи, капацитетите са резервирани и независимо от преноса на природен газ, Булгартрансгаз ще продължи да получава прихода, тъй като начинът на ценообразуване и на заплащане в зависимост от резервирания капацитетът не от реалния пренос на природен газ. От света започна мащабна ефективна стачка на германските авиокомпании. Служителите на нискотарифната авиокомпания Germanwings стартираха обявената си 3-дневна стачка на няколко германски летища. Протестните действия ще продължат до и включително нова година. Около 180 полета са отменени. Анулирането засяга предимно вътрешните връзки. Особено засегнати са летищата в Кьолн, Мюнхен, Хамбург и берлинското Тегел. Стачката е част от продължаващ с месеци спор с ръководството на Луфтханза и дъщерните й компании за условията на труд и разпоредбите за работа на непълно работно време, поради което се очаква да се включат и нейните служители. Ще бъдат засегнати и полетите от София до Дюселдорф и Штутгарт. Двама души бяха убити и двама ранени, а трети е в критично състояние след стрелба в църква в щата Тексас. Атаката е била заснета, тъй като службата е била предавана на живо. Трагедията се е разиграла в град Уайт Сетълмънт, щата Тексас. В началото на службата стрелецът става от мястото си, говори с някого в задната част на църквата, след което вади оръжие и започва да стреля. Около стотина души се крият, клякайки между пейките. Стрелбата продължава 6 секунди, а нападателят е убит от охраната на храма. Властите определиха действията му като героизъм.
Когато екипите на органите на реда са пристигнали, всичко вече е било приключило и са открили трима души с огнестрелни рани и в много тежко състояние. Местната служба за спешна помощ съобщава, че единият човек е починал на мястото на стрелбата, а другият по пътя за лечебното заведение. Третият ранен е откаран в медицинско заведение в тежко състояние. Губернаторът на щата изказа съболезнования на семействата на жертвите. Все още не са ясни и мотивите за нападението. Близо 30 000 туристи и местни жители получиха нареждане да се евакуират от популярен туристически район в австралийския щат Виктория. Високите температури, достигащи до 40 градуса и силният вятър, създават опасност от допълнително разпространение на бушуващите там горски пожари. Доброволци и местни жители помагат, като продължават да търсят пострадали диви животни. Горещият фронт се движи бързо към Нови Южен Уелс. Разрушени са близо 900 къщи, опожарени са 8,6 милиона акра земя. От началото на огненото бедствие загинаха 10 души и хиляди животни. Имаше опасения, че ще се наложи новогодишната заря да бъде отменена, но за сега властите казват, че няма да променят плановете за празненствата. И отново у нас. Санираният блок Кармен в Казанлък отново е потънал в буклуци. След като бе почистен основно от общината, месец след това буклуците отново се завърнаха зад блока. Той се намира непосредствено до ЖП линията и околовръстния път на Казанлък. През годините те така са свикнати. То беше ужас. Ние на етапи ще изсвалим този буклук, както нали, го вършиме, и цялото това пространство ще бъде бетонирано. Надяваме се, че цялото това вече ще престане. Няма да фаля за бъдеще. Поредно отличие за пловеца Теодор Цветков. Русенецът представи България на международно състезание по ледено плуване в Чехия. Теодор участва на дисциплина 500 метра, като спечели първото място абсолютно безапелационно. Повече за преживяването да плуваш при температура на водата от 5 градуса, разказва победителя Теодор Цветков. Месец декември е един от победоносните за Теодор Цветков, така като той взема победата над своите конкуренти при температура на въздуха от 2 градуса и 5 на водата. Имаше конкуренция, но нали, не бях най-добрия пловец, но исках най-много победата аз. Затова победих и искам да посветя този медал на брат си, човека, който винаги е зад мен и вярва на 100%. Състезанието по ледено плуване е петото, провело се в Чехия. Следващият етап е световна надпревара, която ще се проведе през 2020 година. Ами аз го изплувах за 6 минути и 59 секунди. Това е мой личен рекорд. Можех и за по-бързо, но стана малък проблем при влизането. Щях да изпусна старта, защото не си бях сложил очилата. Тръгнах първите няколко за гребока да плувам без очила. Спрях, сложих си ги и пак тръгнах. Теодор преплува езерото Липник със завързана ръка, както и още 30 езера в цяла България. Русенецът участва и в редица благотворителни инициативи, като помага на деца и възрастни в нужда. За 2020 ще бъде моята година. Нали? Най-важното е да съм жив и здрав. И се надявам, ще покажа на света какво е да си мечтател. Да, и кой е Теодор Цветков, нали, и моя екип, да не го забравя, защото без него съм за никъде. Най-важното при подготовката за подобен тип състезания е стабилната психика и волята за успех, а при Тео те не липсват в нито един момент. Още информация сега от Криси Борисова и Уебзона. Здравейте! В отпускарски режим ли сте? С Уебзона ще ви помогнем празненствата да продължат с любопитните новини от интернет. Започвам с информацията, че музиканти създадоха мелодия за двигателя на електрическите автобуси в Лондон. Те ще издават изкуствен шум, когато се движат с ниска скорост. И частна компания заедно с транспортните власти на града вече цяла година работят по това специфичният звук да е приятен за ухото. Първите такива рейсове ще стартират от януари, като вече се провеждат тестове в Тотнъм в консултация с хора с зрителни увреждания, колоездачи и неправителствени организации. Към момента само 200 от около 8000 емблематични двуетажни автобуса в Лондон са електрически –
но този брой ще се увеличава, а звукът се въвежда като изискване от нов закон на Европейския съюз, според който при под 20 км в час той трябва да е 56 децибела за по-голяма безопасност на пешеходците, но за това вече съм ви говорила. Постепенно ще въведат и технологията за добавена реалност в помощ на хирурзите. Тя се оказва необходима в сфери като производство и медицина. Компанията е разработила такова устройство, което дава на хирурзите своеобразно рентгеново зрение по време на операции. Системата наподобява малко по-обемисти очила за виртуална реалност и е предвидена за операционни зали. Устройството може да генерира 3D изображение на анатомията на пациента, а върху него дори се добавя и допълнителна информация, която е като своеобразна навигация. Това улеснява хирурзите и те по-лесно и ефективно могат да управляват инструментите, както и правилно да позиционират импланти. Например, дори не се налага лекаря да отклонява поглед. Също така, технологията помага и за по-прецизни и малки срезове, като намалява рисковете за пациента. Следва да разберем какво е да летим с най-скъпия самолетен билет в света. Полетът е от Абу Даби до Ню Йорк, а билетите струват между 31 000 и 41 000 долара за еднопосочно пътуване, което продължава малко повече от 12 часа. Цените варират в зависимост от дължината на полета и дистанциите. И цялото удоволствие може да струва до 68 000 долара. За тази цена обаче получавате истински апартамент в небето, който осигурява просторна всекидневна за двама, самостоятелна баня, уединена спалня, икономии и други екстри. Общо всичко е с мащабите на едно студио на земята, но в самолет. В дневната пък се сервират отбрани ястия от елегантно облечените икономи, а навсякъде има телевизори с голям екран и безплатни консумативи. При тези цени обаче, според мен, е спорно доколко са безплатни. И скачваме се по-нагоре до космоса, където изпитателният спътник Цубаме, което означава лястовица, на Японската агенция за изследване на космическото пространство, е извършил полет и наблюдение на Земята от свръхниска орбита на 167,4 км в продължение на 7 дни. С това е заслужил място в книгата на рекордите на Гинес. В момента няма друг спътник, способен да лети на по-малка височина около планета. А колкото по-ниско се осъществява полета, толкова по-подробни наблюдения и проучвания успява да направи космическият апарат. Специалистите отбелязват също, че на височина под 300 км въздушното съпротивление се увеличава и оборудването се износва по-бързо. Не зная какво специално оборудване са използвали морските биолози от университета на Ексетър, но успяха да запишат в лондонския аквариум звуците, които издават риби, докато се хранят, карат се или просто си общуват във водата. В разговорите са участвали риби, клоуни, тигрови риби, морски кончета, дори раци. Вокализациите им варират между гъргарене, цъкане и крякане. Водните обитатели комуникират по различни причини – да привлечат партньори в спор за храна или просто да обявяват, че са си там. Някои издават звуци при защита, за да изплашат застрашаващите ги риби или дори водолази. С помощта на звукови инженери пък биолозите са превърнали рибешките звуци в празничен коледен запис. Този дух ви напомням, че ако не съберете смелост да изгубите брега от погледа си, няма да пресечете океана и да направите откритие. Актуални новини пък ще намерите в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Желая ви уютни, забавни и мързеливи празници! Чао! Така се разделяме. Бъдете с нас и утре, когато ще ви покажем всичко важно случило се през 2019 година. Лека вечер, останете с прогнозата за времето с Дидо Илиев.